Баирчето към Заногие. Тук сме още в Церово. А на мене пулса ми вече е 160. И ето бате Щефи. Бате, кажи няколко думи за Фейсбука. Фейсбук. Нещо за Русунския форум. Много поздрави на Милко и на всички фенове на Пайнер. Упс, извинявам се, но изпуснах бате Щефи. Чора без гриз също на поздрави. Добре, да видим натам. Най-хубавото е, че бате Кико май е спукал гума и няма да ни сдуха Баира. Ето един от новата група, нов член на групата. Представете се, моля. Сашо. Сашо? С байк. Обаче с такава гума. Добре. Видим следващия. Виждам байк. Имаме представител на байк секцията. Сега е ред на бате Любо. Той само маха. Друго не може. И аз съм бате с 160 пулс, не ми се жал. Аз ще карам до магазинчето. Там ще спра да хапна, защото нямам храна и не искам да се оставам. Хапвам и ще ви чакам и ще ви пресрещна. Вие си се катерете. А къде ще пием бира? Ами, ето там най-отгоре няма къде. Значи на магазинчето. Не ли на Миланово? Може, ама не знам дали има бира. Добре. Аз така или иначе ще ви пресрещна нагоре. Нещо към света, към града. Някакво папско изявление да имате. Сега не ми е удобно да си извада листчето с Добре. кратката реч. Ще отиваме да видим бате Кико. Пардон, бате Тедо. Бате Кико май спука гума. Но явно е такъв деня. Ето панорама. Ето бате Тедо. А ето горе, къде трябва да се качиме. На онзи крив чеп. Аха, ето. Сега ще видим от коя страна. Я по-добре мини отдясно, баци. Това е техниката трицеп. Забележете как работи. Това просто няма отговор. Ето има и публика. Добър ден. Работи, бате, няма как да не работи. Но е малко едностранна. Да, гасим, защото клипът стана дълъг. Идва Баир. Чао!